12 февруари, понеделник. Еха! Може си да повярваш, една година не сме изпуснали ден. 12 февруари. 12 февруари е денят, в който правим своя 366-ти запис. Вау! Лидерски идеи, мистични идеи, практични идеи. И съответно 12, 1, 2 и 3, разбира се, защото 12 винаги е символ на 3. Отново се случва една година по-късно. Не мисля, че съм предполагал, че ще стигна до пълна година без пропуск. От толкова много страни, не знам, може би 10 страни, поне, ако не и повече, за последната година, в които съм правил тези записи. И специално благодаря на всички вас, които участвахте. Специално благодаря на всички вас, които слушахте, които подобрявахте живота си, които предавахте нататък, които споделяхте, харесвахте, пращахте налични, които си водихте записки, които взимахте идеи, волно и неволно, които предавахте нататък. Благодаря на всички ви, които спечелихте себе си за доброто и благодаря на всички ви, които спечелихте другите за доброто. Тяхното добро, не моето добро. И аз съм Никол в Оракула на силата, но всъщност това е вашата сила и вие сте си оракули сами на себе си. Аз съм водач, но вие сте водачи. Аз съм водач на себе си, водя и другите. Вие сте водачи на себе си, водите и другите. Разбира се, че аз съм воден, разбира се, че и вие сте водени. Всеки от нас е воден в този свят. Ще бъдем изведени и от този свят. По същия начин ние сме въвеждани в знанието и сме извеждани от знанието. Старото ни знание, ето това имаме да напуснем. Да ни изведат от старото ни знание, защото има ново знание, което е по-добро за нас. Ха-ха! Окей, понеделник. Ново начало, ново планиране. Моля ви, чуйте записите от вчера. Имате 22 минути. Това са 11 февруари. Силите и съответно винаги правим в края на седмицата. Последния месец започнахме с тази практика от 2018. Винаги правим рекапитулация. Рекапитулация означава се едно отчет. Правиш си резюме, какво е минало, какво се е случило, как се случи тази седмица. Естествено, че всеки ден е под влиянието на съответната седмица. Не се съмнявайте и силите на деня. Климатът работи, планетите работят, звездите работят, психиката на околните, ако щете, психиатрията работи, психарията работи, психарщината работи, но най-важното е, че всеки ден си има настроение, той си има вкус. И на времето има една дума, която се използва от древността – рас. Самия ден има рас. Друга една дума, която е свързана – рага. Рага – това е строй. Има различна рага, има различно настроение и съответно различен строй. Както е на музикалния инструмент – ладове. Има различен строй за сутрин, има различен строй за обяд, има различен строй за вечерта. Настроение, специфично настроение. И съответно съотношенията между тонове, полутонове, четвъртонове. Предполагам, че има и други възможности, но всъщност обертоновете включително са в зависимост от тази част от деня. Има рага, която е свързана с определен вид настроение. Това настроение може да е тъжно, весело, приповдигнато, вглъбено. Естествено, че има различни аудитории и когато един водещ от древността или вечен водещ дава някакъв вид инструкции или някакъв вид споделяне, не забравяйте, че има значение и кои присъстват. Тоест, всяко настроение, всяка модалност е свързана с това кой на кого говори. И в една компания говориш по един начин, в друга компания по друг начин. В една компания сутрин говориш по един начин, в същата компания на обяд говориш по друг начин. В една компания вечерта, същата тази, ще говориш по друг начин. Една година по-късно на същата тази компания ще говориш по различен начин. В България ще говориш по един начин, в чужбина ще говориш по друг начин. Ако има участници от много страни, съвсем различно става. Ако се присъединят хора от различни касти, хора с различни задачи, хора с различно призвание, в различна възраст, също им говориш по различен начин. Така че, ако на някой от вас му се струва необяснимо или шантаво, защо такива промени, защо така, не забравяйте, различните дни имат различно настроение, различни аудитории, имат различни цели, имат различни мотиви. Естествено, че онова, което се случва на водещи, има значение. Но онова, което се случва на околните, също има значение. Ние по някакъв начин рефлектираме и това. Тоест, тези от нас, които работим помежду си, организации, екипи, индивиди, не забравяйте, че вашата история е втъкана, вашата вяра, надежда е втъкана, а вашата любов и помирение, примирение са втъкани в това, което аз говоря. И не само това, което аз говоря, това, което вие говорите. Точно както в добър ден
когато съберем на вечеря, добрият ден се е отразил на всички ни, в лош ден, естествено, това е друга вечеря. Споделенията са различни, нали така? Както с добрия секс и лошия секс. Има значение музиката, има значение свещите, има значение храната. Когато си веган е едно, когато си месояден е друго, понякога може да си един и същи ти в различни периоди на живота си. И така, във всеки разговор това има значение. Старото знание, новото знание. Едно, две, три. Активният принцип в нас е единицата. Ян. Пасивният принцип в нас. Ин. Ян пред вожда. Ин следва. Обединението между двете е мъдростта. Тао на мъдростта. Можем да кажем, ето, днес сме под това влияние. Тао на мъдростта. Ще пусна специално за сравнение и за мен самия и за всички вас записи от миналата година. С какво сме стартирали. И мисля, че ще бъде много, много забавно. Поне на мен ми е забавно. Благодаря на всички оцелели отново. И благодаря на всички онези от вас, които искате и тази седмица, и тази година да растем заедно, да споделяме заедно и, разбира се, да преподаваме заедно. Всеки от нас преподава, въпросът е какво. Можем да преподаваме мърлящина, може да сме лош пример, може да преподаваме профанщина, а може и нещо друго. Нали? Можем да преподаваме издигнатост, снисходителност, толерантност, великодушие и от нас зависи. Ако разберете, че вие сте примера, който е гледан от други, тогава вие не принадлежите само на себе си. Не е важно вашето настроение, важно е и как ще повлияете на хората, които ви наблюдават. Както е с учениците ни, както е с децата ни, те ни наблюдават. Околните ни наблюдават, хората, за които отговаряме, те ни наблюдават. Мислете за тях. И така, какво ни предстои тази седмица? Имаме всеки ден с три основни влияния. И трите основни влияния, това са денят като индивидуално число, както е днес 12 или 3. Имаме съответно сбора или всички числа на куп, в случая това е 7. Знаете, че гирата е на четворката, това е 7-ма седмица. И съответно имаме деня и числото, което отговаря на деня, като ден от седмицата. В случая това е понеделник и съответно имаме двойка. И така, имаме тройка като влияние на деня, седмица, това е 3 плюс 4, имаме двойка. Да видим какво става утре. Днес е 3-7-2. Така, всеки от вас, който си чуе числото, това е рожденото число или числото на съдбата, сбора от всичките ви числа от рождената дата, да знаете, че дните са подходящи за вас. Ако не си знаете числото, научете го. Чуйте материални, в които обясняваме. Миналия вторник го пуснахме за бебето родено 2018 година, миналия вторник. И си направете численията сами за вас и за хората, на които държите. И така. 3, 7, 2. Това е за днес. Утре. Четворка, осмица, деветка. Сряда. Петица, деветка, петица. Четвъртък. Шестица, единица, тройка. Петък. Седмица, двойка, шестица. Събота, осмица, тройка, осмица. И неделя, деветка, четворка, единица. И тези от вас, които знаят вече, на единицата винаги съответства и четворката, на двойката винаги съответства и седмицата. На Слънцето винаги отговаря и Рахо, и съответно на Луната винаги отговаря и Кето. Ха-ха, колко яко. И така, може да смятате, че всичко това са фантасмагории, но не забравяйте, че всички нас ни обучават във фантасмагории. Филмчета, картинки, книжки, приказки, митове, легенди. Ние сме обучавани чрез тези универсални истории. И така, ако ние си разказваме истории, легендарни истории, невероятни истории, развиваме една много специална паралелна интелигентност. Латерална интелигентност, която включва много по-голяма част от това, което възприемаме като себе си и ни прави годни и сходими с едно много по-голямо количество от хора и други неща. Нарочно го казвам така. Това изреждане, което чухте, е настройващо за числата през седмицата и пак казвам, всяко ваше силно число ще бъде подкрепено в деня или ще бъде усилено. Всяко влияние, което ви се отразява, ще бъде усилено в съответния ден. Астропсихология е тази част, която е свързана и астропсихологична нумерология. Това е клон от философията, тя е на медицинска част. Ти си за освидетелстване? Да, съм за освидетелстване. Ето тази медицинска част от аюрведа, от прана йога видя, едно много древно познание и има шрами буквално на стотици години, даже на хиляди твърдят някои, без прекъсване,
Това знание е било преподавано през вековете, през хилядолетията и съм щастлив, че освен да живея в модерното време, аз имам възможността да живея паралелно и в други времена, в които съм обучаван. Както и вие, разбира се. И така, не забравяйте, че ние пишем на азбуката си днес, на кирилица и на iPhone и на iPad-а имаме кирилица и българска фонетична, имаме и български държавен стандарт, клавиатура, но кога е написана и къде? Наскоро бях в Панония и в Моравия, физически, и няма да забравя католическата църква, някои от вас сигурно сте били там, в католическата църква какво имаше? Стена с глаголица. И в Хърватска, в Унгария си има запазено в камъка глаголицата, нали така? Колко интересно. В Словения има места, които са важни за нас. Ние пишем на азбука днес, но тази азбука от кога? Може да се окаже, че ние използваме магия, четмо, писмо, създадени преди 1000 години. Не е лошо, нали? Тоест, ние сега ли сме обучавани или сме обучавани и сега? Но тези, които са направили това, което са направили за балканския свят, за славянския свят, всъщност, са го направили много отдавна. Тяхното намерение и тяхната воля е валидна над 1000 години. Помислете за това. 12 века християнство. Много интересно. Ха-ха! И така, златния век кого засяга? Детето, което трябва да вземе петиция или четворка по история или засяга нас? Мислете по този въпрос. Ние всички сме обучавани на много места. Не сме обучавани само на това място. Ние всички сме обучавани в много времена и в много обстоятелства. Нали? Иначе как точно ще бъдем пригодни утрешния ден? Как точно ще бъдем пригодни за родители или за прародители? Как ще бъдем пригодни за професията си, ако някой не ни е обучавал? Как ще бъдем пригодни за водачи на другите, ако някой не ни е подготвил? И така, мислете, тази седмица е формообразована. От кое? От волята ни. А нашата воля е следваща чужда воля. Чия воля следваме? Моят отговор. Изберете най-добрата воля. Вземете най-добрите решения. Тръгнете на изток. Окей? И така, изток е бил винаги символ на изгрев, на слънце, на духовен принцип. Тръгнете на изток. Няма да сгрешите. Не забравяйте, че от един грешен избор идват много грешни избори. Нали така? Изберете ключов момент, изберете ключов приоритет, вземете важното решение и направете така, че маловажните решения да следват главното решение. Нека главното решение да е вярно. Малките грешки няма да имат чак такова значение, няма да имат чак такова тегло. Важното е, че вие сте тръгнали по пътя на растежа, преподаването и споделянето. От там нататък всичко друго се оправя. Не живейте за себе си, живейте за другите и себе си. Не живейте за себе си, живейте за себе си и за другите. Пожелайте да служите, ще решите проблемите си. Нали така? Хайде, до утре. Не забравяйте да ограмотявате себе си, да ограмотявате другите. Разпишете си плановете за този период, тази седмица. И съответно направете нужното, за да може намерението и волята ви да бъдат сбъднати. Щом има хора, които успяват с волеизявление и намерение и манифестиране 12 века. 12 века са 1200 години. Вие няма да успеете за 7 дни. Сигурен съм, че ще успеете. Успех и до скоро!